Здравейте! Днес наш гост е човекът, който стои зад много образователни инициативи в града ни. Главният експерт в образование е госпожа Диана Балканджиева. Здравейте на всички! Здравейте! Наши гости са и госпожа Динчева, учител по английски език, и ученички Симона от 12 А клас и Рени от 9 Б. Така, имам въпрос за вас. Разбира се. Как бихте описали будителите в днешно време? Би трябвало да са по-различни от тези в миналото, защото живеем при съвсем различни обстоятелства от тези. Но това са пак същите хора, които някак си искат да променят хода на историята със своите действия. Било то в областта на образованието или науката и културата или новите технологии, те правят нещо за първи път. В момента това нещо може да не се види като някаква голяма иновация или като нещо, което ще промени историята. Така е било и тогава, според мен. Но сега, при другите условия, други хора. И се надявам, че между нас живеят много будители, чието имена ще останат в историята. Да. Госпожо, а вие, ако можете да срещнете един възрожденец, кой би бил той и какво бихте му казали? Възрожденец? Може би Христо Ботев. Така, един възрожденец, който е живял до последно според идеалите си. Какво бих му казала? Може би бих му благодарила за... Бих му благодарила, да. Така Добре. да обобща. Сега въпрос към вас. Ако трябваше да довършите изречението, нашия клас е будителите на... Аз бих нарекла моя клас беше гладните будители, защото винаги сме гладни за нови знания и нещо вкусно. Супер. А ти? Може би будителите на забавлението, защото винаги има смях при нас, винаги е забавление и няма частица, която да не ти е забавна в нашите часове. Супер. Как мислите, че учениците могат да станат будители? 100% ще има някой ученик будител, защото при вас са новите идеи. Ние имаме рутината, имаме знанията, които да ви дадем, но нещата, които измислят учениците, както се е получавало и в миналото, непременно ще са новаторски. Вие боравите много по-лесно с новите технологии от нас и това ще ви даде възможност да откриете още много нови неща, дори и без да осъзнавате в момента, че ги откривате. И в протежение на времето ще кажете, аз това съм направил и то е останало, вече се ползва от други хора. Ето това са иновациите. Това е будителството, без да го осъзнаваме. Така смятам поне. Госпожо, с какво искате да ви запомнят вашите ученици, например, след 10 години? Хубав въпрос. Може би с това, по начина, по който съм ги накарала да се чувстват, с цел да бъдат мотивирани, да бъдат подкрепени към нови знания. Наистина се надявам да е така. Така. А на вас, момичета, кой ви е любимият автор, който сте изучавали? На мен ми е Рин, защото много харесвам начина му на писане и текстовете, които е написал. На мен ми е Димчо Дебелянов, много хубави негови произведения. Много хубави произведения има, много ми е интересен начинът, по който пише, начинът, по който преразказва целия му живот в тези произведения. А как си обяснявате думата будител? Човек, който не е само... Той не събужда хората физически, ами душевно, кара ги да бъдат любознателни, да се интересуват от историята си. За мен будител е човек, който събужда хората. За мен будител е човек, който събужда хората и ги кара да научат нещо повече за историята си, да се образоват повече и да могат да бъдат по... Чудесно.
Госпожо Вълканджиева, какво ви буди вас самата? Аз забелязвам напоследък, че все повече разгръщам таланти, които никога не съм проявявала. Да речем, вчера много приятно ме изненадаха цветовете в природата. И тъй като напоследък се пробвам като хоби да се занимавам с приложни изкуства, рисуване и такива неща, които наистина за мен са нови на този етап от живота ми. Вчера ме пробуди природата. И набързо си съставих едно стихче, което си приложих към една публикация в Фейсбук. Човек никога не знае кога някакво вдъхновение ще го пробуди за нещо и ще му стане интересно. Естествено, много други неща. За съжаление, нямам физическа възможност да чета книга на хартиен носител, която да държа в ръцете си, защото погледът ми цял ден е в компютъра. Но бих искала и това да имам възможност да правя по-често. Така че културата, образованието, много са нещата, които ме карат да мисля и да имам нови идеи. Да не спирам да мечтая, нали, защото то възрастта няма значение за мечтите. Госпожо Динчева, вие кога за последно сте се почувствали будител? Може би винаги, когато усетиш, че си създал план около учениците, си ги провокирал с това да имат желанието да научат новите неща, тогава наистина се чувстваш будител. Аз пак към учениците, нали, съм насочена, но така е. Така смятам. Добре. Според вас, ако Паиси имаше TikTok акаунт, какво щеше да публикува там? Представям си как снимам видеа за книгата си, разказвам интересни факти за българската история и може даже да снимам влог как минават дните ми. Според мен може да се прави около 30-секундни класации с най-интересни части от историята, които може да преразкаже в TikTok и да събира много лайкове. И аз това си представям нещо другото. Госпожо, според вас, като главен експерт образование в Пещера, какво бихте споделили как общината подкрепя учителите и инициативите, които... Аз мисля, че даже от инициативи ставам досадна понякога, защото в седмицата поне 2 пъти най-напред изпращам за вашите учители. Те знаят много обучителни курсове, в които те могат да участват, за да се развиват непрекъснато. Освен това, аз споделих и преди малко, че всички инициативи, които са в областта на културата, образованието в общината, всички се случват благодарение на учениците. Ти самата знаеш в колко неща си участвала до тук, така че без вас деца нищо не става. От малки до големи, така че всичките ни инициативи са за вас. Насочени са към младите хора, насочени са към това да ви оставим, да живеете спокойно, но да бъдете тук, в града. Освен това, ние си имаме наредба в общината, която насърчава младите таланти. И както знаете, сега предстои вашите директори да подадат за ваши изяви някакви, нали, документи към нас, с които ние да разберем, че сте спечелили конкурси, било то международни, било то общински или национални, и с удоволствие ще поощрим също и вашите отлични успехи, също и на вашите учители, тъй като на всеки 24 май има награден, има и учител на годината. И още много други неща, които са ежедневни, но от мое име и от името на цялата общинска администрация казвам, че който и учител да дойде, или вие самите, с идея, тази идея няма да бъде подмината и ще се опитаме да ви помогнем да я осъществите. Госпожо Динчева, според вас учителите днес будители ли са, или будителството има друго значение в нашите времена? Според мен да, будители са, защото да бъдеш будител не означава да си с книга, винаги с книга в ръка. Може да бъдеш с телефон в ръка, с всичките тия нови устройства, таблет в ръка, но най-важното е, че така се предават знанията на учениците и това е същността на будителството. Да.
Това смятам, че е така. Да. А за вас има ли будители в интернет и кои са лично за вас будителите? Да, за мен има много будители в интернет, които учат хората на интересни факти, качват образователно съдържание и помагат на хората в една или друга сфера. Това могат да са учители, блогъри или известни инфлуенсъри. А ти имаш ли някой, който те насърчава, например, да учиш, да се обогатяваш? Може би учителите и моето семейство, защото винаги показват, че с труд и дисциплина всичко е възможно. Будителите в интернет за теб кои са? Има много, даже има напоследък много учители, които правят клипове в YouTube, които помагат да се научиш, например, нови урок по литература или нещо, което не си разбрал по български. Аз лично гледам една учителка, която е в Стара Загора и обяснява всеки един автор и неговите произведения по невероятен начин в YouTube. Ето това са според мен хората, които са будители в интернет. Благодаря ви за участието на всички, а сега зрителите можете да останете за нашата блиц рубрика. Коя е първата дума, за която се сещаш, когато чуеш будител? Прогрес. Учител. Светлина. Кой е твой любим будител от миналото? Паисий Хилендарски. Васил Друмев. Христо Ботев. А любим съвременен будител? Теодосий Теодосиев. Учител. Люба Шопова. Дарин Маджаров. Коя е твоя любима дума от български език? Благодаря. Вдъхновява мама. Можеш да опишеш будителите с един цвят, кой ще е той? Зелен. Червен. Червен. А ако имаше супер сила като будител, коя би била тя? Вдъхновение. Търпение. Да провокирам интереса и любопитство от учениците.